какво ще стане след това центриране. Не лошо центриране. По-скоро към точка изправяне. Дуспа. Удар! И това е 1 на 1 в този момент. 41-а минута. Резултатът е изравнен. Бероев все пак достига до изравнително попадение. В тази 41-а минута автор на гол е Венцислав Христов. Доколкото успях да видя, честно казано не успях, но Мартин ми помогна тук, защото в това разбъркване наистина първо топката бе свалена. Чакаме наистина повторение от този жизнено важен гол за мача. Много важен момент. Размениха си ролите двата отбора. Лудогорец изравни в първия матч в самия край на полувремето. А сега Венцислав Христов с поредният си гол за Берой. Поредният важен такъв за старозагорски отбор. Връща интригата в двубоя. Може би и самият Чворович можеше да се намеси малко по-добре. Разпъна се в интерес на истината до краен поредел, но така и не успя да извади тази топка. А веднага се вдигна и публиката на старозагорци. Ето как